Първата ми работа беше да вдигна бензина с лев. Това за мене беше страшен кеф. Братце, купейка! Положението вместо да се влушава, става безнадежно. Изборите отминаха, резултатите са ясни, ясно и кои са новите 240, които съвсем скоро ще заемат местата си в парламента. Сред тях има и стари муцуни и нови попълнения. Така обаче ще ви представим най-колоритните нови депутати, заради които май прогнозите за кратък живот на новото народно събрание изглеждат всъщност позитивни. Глупости! Няма как да не започнем с най-възрастния нов стар депутат, самия Вежди Рашидов, който все е се оттегля в заслужена почивка, а после я отлага в полза Родо или по-скоро в полза Джобо. Смятам да се оттегля, разбира се, заслужено на 70 години. Не знаете как говорят политиците. Каканижат едни думи, накрая нищо не е. Друга представителка на ГЕРБ за четвърти път е рекордьор по преференции и отново ще краси парламента. Е, може да е стъпвала на трибуната едва 5 пъти, но все е казала нещо запомнящо. Въпросът ми е относно назначението на лицето Валина Андреева Николова. Министър, наясно ли сте, че на датата 8 февруари лицето се поставя от РЗИ карантина, а самият конкурс е проведен на 9 февруари? Конкурса Валина Андреева Николова е представила цифров COVID сертификат на Европейския съюз за извършена вакцинация. Негодни за една сносна лъжа. Нямаше да се хванем за тази реплика, ако на практика тя не беше една от малкото изяви от парламентарната трибуна на толкова обичаната варненска депутатка, събрала цели 7306 преференции. За толкова вероятно можехме да чуем гласа и поне още няколко пъти за последните три парламента. Ох ли те и молите, защото няма как да не обърнем внимание и на един друг абсолютен любимец на народа, многоуважаемия депутат в 4 парламента, който ще бъде част и от 5 от 48-то народно събрание, самия Стефан Апостолов. Точно толкова. 4 парламента той се учи да чете. Нетолерантността в спорта. Забеляза се един още един проблем така при асистирната репродукция, нали? 7357 преференции, толкова си спечели обичания син на кмета на Симитли, футболен съдия Стефан Апостолов този път. Явно 7357 души отново нямат търпение да слушаме изказвания като това. Забранени фармакологични препарати и методи. Един представител на ГЕРБ попадна в парламента, но не с преференция, а с целуване на ръце. На вашето внимание е един от най-активните младежи в ГЕРБ – Георг Георгиев. Целувай, целувай, как иначе не един, а цели двама кандидати за власт ще се откажат от нея, само и само ти, безценни Георг, да стигнеш до парламента. Така я вижда демокрацията в ГЕРБ. Хората си избират кой да ги представлява в парламента с преференция, после избраните се отказват, за да влезе този, който умее най-добре да целува ръце. Кой иначе ще обяснява колко са високи цените на горивата, само когато друг е на власт? Два пъти помагаме и плащаме с парите си тази далавера, която в момента виждаме. Стига толкова, Гербери, да обърнем внимание и на други колоритни образи, като например депутата Христо. Виж какво, според мен за всичко е виновен лично депутата Христо. Той скандализира обществото със своя поздрав към колегите си в парламента. Let me take a selfie. А после добре обясни как точно се стигна до този поздрав. Има един красен кралев. Доседи е така. Слезай бе, бягай бе, слезай бе, бягай! И с ръчичката си гадна маха, натъпли обата тук в ушите. Мануил Манев, който кунг-фу панда му викаше един там. Ай, не се обаждай, момче! Другата Рита там и пак ги гледам с листовете. Викам, чакай, сега ще направя една снимка. И си извадих телефона. И си правя селфи. Те бяха моята грешка. Така рап звездата си спечели цели 8210 преференции или с 9 повече от на самия генерал Бойко Борисов, 25-ти район в София. Поне вече ще знаем кой е виновен за всичко. Виж какво, според мен за всичко е виновен лично депутата Христо. Не можем да пропуснем и една от най-ярките депутатки на Възраждане, Искра Михайлова. Нямаше как тя да не получи възможността отново да развява гордо депутатската си карта, докато извършва нарушения на обществения ред. Да. Пуснете, има депутатска карта! Не е за пропускане и друг депутат от Възраждане, вакцинирания антиваксър Николай Дренчев. Той е известен с изключителната си бизнес коректност. Как
както и с непоклатимите си принципи. Прав ли е господин Костадинов, като нарича ваксините експериментална течност? Разбира се, Костадин Костадинов винаги е прав. Вие също сте наричали ваксините експериментална течност? Това е абсолютно така. Те научно, честно и погледнато научно не отговарят на определението за ваксини. Вие имате сертификат, в който пише, че на 19 август сте си поставили ваксина Янсен. Какво означава това? Това означава, че мога да избирам за себе си и не мога да препоръчвам никому ничий избор. Той изобщо не призовава многократно за гражданска война, също като лидера на Възраждане. Все повече си мисля, че една пречистваща гражданска война, която би поставила подобни екземпляри на мястото им, би била в много по-голяма степен полезна, защото след нея ще има и оцелели. Иначе тези идиоти ще ни завлекат на дъното всички до последния българин. О, Боже, Боже, Боже. А може би след регистрация на търговската марка Костя Копейкин от Възраждане са решили да стопанисват и лавката в Народното събрание. Ау, чудесно! Няма как да не поздравим и едно от новите стари попълнения на парламента. Гален Монев от Български възход. Бивш депутат от Атака, минал и през редиците на България без цензура Николай Бареков, този политически номад вече ще се изявява от редиците на доверените хора на Стефан Янев. Само скоро да не слушаме как сменя и тази партия с ДПС, пример. Моето напускане на парламентарната група на Атака искали да бъде съпроводено с напускане и на парламент. И като казах ДПС, да не пропускаме и любимците ни от там, които след успешна агитация на турски език отново нахлуват в парламента. Сред тях са Гюнер Ахмед. Бир номера, тарихи бир номера, не дем бир номера четти курада, чунки, както я сгорили в Българистанда, бир номера алмаса гере. Имрен Мехмедова. Тюрюблюм за Корма Кичен, и тогда Раген Бекичен, да, и Гюнер Мизачен, и на Нью-Йорк Ких, екзамана Олдогибе, сигурно и още много. И няма как да е друго яче, след като самия Делян Пеевски е депутат от тази партия за пореден път. И за пореден път ще се появи в парламента, само ако някой реши да спре схемичките. Нали? Да, точно тези дълбоко пазени от прокуратурата схемички, които превърнаха Пеевски в това, което е. За финал оставям музикален поздрав от още един колоритен депутат. Стоян Михалев от Демократична България. После кажи ми да, но после кажи. Казахме ви да, на всичките. Е, вярно, че при тази избирателна активност това да не е точно да. Вярно е, че при избор като този винаги ще има класация като тази. И все пак пожелаваме успех. И на попадналите в класацията, и на останалите извън нея, но най-вече на всички нас, които ще ги наблюдаваме внимателно в 48-я парламент. Пишете в коментарите кои култови образи в новия парламент пропуснахме в това видео. Обещаваме съвсем скоро да представим нова порция с вашите предложения. И запомнете, каквото и да мислим сега за тях, важното е да ги съдим по действията им в парламента, а не по приказките по телевизора. Хайде със здраве и до скоро!